В днешния урок ще ви запознаем с countable и uncountable nouns, или така наречените броими и неброими съществителни, и с думичките, които използваме за количество some, any, much и many. Както си спомняте, there is използваме за единствено число, когато говорим, с думички като apple, ябълка, молив, pencil, chair, стол, book, книга, tomato, томат, orange, портокал. Нека опитаме да направим изречението. Има ябълка на масата. Натиснете паузата и опитайте сами да го направите. There is an apple on the table. Както си спомняте, пред съществителните поставяме a или an. There are използваме за множествено число. Опитайте се да направите следното изречение. There are apples on the table. Когато говорим за неопределен брой, използваме думичката some. Означава буквално преведено няколко. И така, правилното изречение в случая There are some apples on the table. Нека опитаме да опишем какво има на картината. Describe the picture. Като използвате there is и there are за множествено число. Ето думите, които могат да ви помогнат. Натиснете паузата и се опитайте да направите сами изреченията. There is a lamp. There are some notebooks. There are some books. There are some pencils. There is a bed. There are some cups. There is a calculator. В английски език съществителните, както вече казах, се делят на броими, countable, и неброими, uncountable. Броимите съществителни, или countable nouns, са тези, в които можем да ги преброим. Както вече видяхме, пред тях поставяме a или an в единствено число, когато са. Uncountable или неброими съществителни са тези, които не можем да преброим. Пред тях поставяме думичката some. Например, some sugar, some water, some coffee, some flour, some salt. Нека сега сами опитате да разделите думите в съответната колонка. Дали ще ги използваме с a, дали ще използваме с an или може би с some. Натиснете паузата и разделете думите. An orange, an umbrella, some juice, a peach, a pencil, some cheese, some tea, some salt. Когато образуваме отрицателни изречения с броимите съществителни, които са в единствено число, или countable singular, използваме a или an отново и нека опитаме да направим изречението. There isn't a pencil in the box. Когато изречението е с броими съществително, този път в множествено число, използваме думичката any. Опитайте се да направите следното изречение. There aren't any cars on the street. Няма коли на улицата.
При неброимите съществителни отново използваме думичката any и нека опитаме следното изречение. There isn't any milk in the fridge. И нека обобщим. А и an използваме с броимите съществително в единствено число. There isn't an apple. There isn't a pen. Any използваме с неброимите съществителни. There isn't any sugar. There isn't any coffee. И any също така използваме в отрицателните изречения при броимите в множествено число съществителни. There aren't any people. There aren't any students. И така нататък. Когато образуваме въпроса, при броимите съществителни в единствено число, образуваме по нормалния начин. Нека опитаме с следното изречение. Правилното изречение е Is there a book on the bed? Когато броимото съществително е в множествено число, отново използваме познатата вече дума any. Опитайте да направите следното изречение. Are there any eggs in the fridge? При неброимите съществителни отново използваме думата any. Опитайте се следното изречение да направите. Is there any juice in the glass? Други думички, които показват количество, това са much, many и a lot. И трите думички означават много, но much се използва за неброимите съществителни. Many се използва за броимите съществителни. А a lot of може да се използва както за броими, така и за неброими съществителни. Също означава много. How much и how many. Двата въпроса означават колко, докато how much се използва за неброимите, how many се използва за броимите. Опитайте се сега да свържете думичките с съответния въпрос. How much sugar? How many apples? How much time? How many students? How many people? How much cake? How much money?